Ще чуете химн на Свети Климент Охридски по текст на Стефан Черпамир и музика Георги Ченев. Сред нас е дъщерята на господин Черпамир, госпожа Гергана Черпамирева, учител. Уважаеми господин Николай Костадинов, областен управител на област Ямбол. Уважаема госпожо Петя Деновска, старши експерт в регионално управление на образованието, град Ямбол. Уважаема госпожо Драгнева, директор на начално училище Свети Кирил и Методий, град Ямбол. Уважаема госпожо Кънева, директор на Астрономическа обсерватория и планетариум, град Ямбол. Уважаеми гости, скъпи колеги, скъпи ученици, уважаеми съмишленици и съграждани. Училището е бялото начало на всичко светло и истинско в живота. Днес имам честа да поздравя всички вас с 85 годишния юбилей на училище Свети Климент Охридски, град Ямбол. Всички сме съпричастни с това вълнение, но искам да дам думата на господин Николай Костадинов, областен управител на област Ямбол, за поздрав към нас. Заповядайте. Уважаема госпожо Александрова, уважаеми учители, скъпи ученици и родители, за мен е чест да бъда днес сред вас и да ви поздравя по случай 85 годишният юбилей на Средно училище Климент Охридски, град Ямбол.
85 години, в които са постигнати много успехи от страна на учители, ученици. Тези успехи са взаимни и са в резултат на добрата работа и добрият колектив. Вярвам, че и за бъдеще училище Свети Климент Охридски ще продължи да се развива добре и да стане така, че то да бъде едно предпочитано място за нашите деца, които да започнат и да завършат образованието си. На учителите искам да изкажа искрено своята благодарност за професионализма, за всеотдайността, за търпението, с което вие учите и предавате своите знания на нашите деца. Успехите на нашите деца са и ваши успехи, защото процесът е взаимен и един огледален образ. Това няма как да не радва вас, нас като родители и нашите деца. Искам да поздравя ръководството на училището, да му пожелая с същата енергия и ентусиазъм да продължава да развива това училище и да направи така, че всеки един от нас тук в тази зала да се чувства горд и да знае, че в училище Свети Климент Охридски наистина има учители, които се грижат за нашите деца и които ги подготвят за международни състезания, за национални състезания и неминуемо успехът ще дойде благодарение на упоритата работа на учители и деца, на учителите и на децата. Честит празник! Благодаря за вниманието! Благодаря, господин Костенов. Поздравителен адрес от господин Стойко Стойков, началник на регионално управление на образованието град Ямбол. Скъпи ученици, уважаеми учители и служители! Днес, на този свят за българите ден, в който почитаме Свети Климент Охридски, създателят на съвременната българска азбука, за 85-ти пореден път вашето училище чества своя патронен празник. Основано в далечната 1939 година като народна прогимназия, училището получава името на първият епископ на български език Свети Климент Охридски. В годините на своята история средно училище Свети Климент Охридски град Ямбол не спира да носи духа, призванието и облика, завещани от първия учител на българския народ и патрон на училището. Вашето училище с достоинство издържа изпитанията на времето. През тези години са изживели много трудни периоди, но едно останало неизменно – вярата в образованието като висша ценност. Благодарение на усилията на редица педагози, вашето училище се утвърждава като авторитетна образователна институция, съхранила и развила българските просветни традиции почти век. За нас Средно училище Свети Климент Охридски е част от културно-образователната идентичност на община Ямбол. Сърдечно поздравявам целия колектив на Средно училище Свети Климент Охридски град Ямбол с патронния празник на училището и пожелавам на всички много здраве, вдъхновение и нови, още по-високи успехи в областта на образованието. Нека настоящото честване да стане вдъхновение за нови успехи и добри начинания. Стойко Стойков, началник на регионално управление на образованието Ямбол. Честит празник! Имаме поздравителни адреси от Професионална техническа гимназия Иван Рейнов, град Ямбол. Поздравителен адрес от Астрономическа обсерватория и планетариум, град Ямбол. Имаме кошници с цветя от начално училище
Кирил Методий, град Ямбол. Към нас се присъединяват госпожа Румяна Тропчева, директор на основно училище Николай Петрини, град Ямбол. Имаме кошница цветя от регионално управление на образованието град Ямбол, кошница цветя от общински детски комплекс и от много наши съграждани и съмишленици. Пожелавам на всички приятно гледане и се насладете на нашите прекрасни деца и ученици. Добър вечер, дами и господа, уважаеми гости и родители, скъпи ученици и учители. Добър вечер на всички, които с присъствието си уважите нашия празничен концерт-спектакъл по случай 85 години от създаването на училище Свети Климент Охридски. Нашето училище наближава вече век. През годините изминали всеки стана тук човек. В нашето училище има порив и любов. За да се научим и успеем, всеки е готов. Носим име Климент Охридски и сме горди с това. Ще възпяваме словата му по всички точки на света. Климент е велики, слава! Твоето име носим днес, за да браним род и чест с българското слово. Слава! С братята от Солун, ти дълъг път пое и народа просвети с мъдрост и сърце, че на българския род в трудни времена сили вляза нов живот. Всеки ден пред Твой лик свеждаме чела, помни всеки ученик Твоите дела. Благородно дело е нашето училище. Дело, което е обединило през годините труда и мечтите на учители и ученици. В нашето училище откриваме магията на българското слово. В нашето училище сме се омайвали от красотата на музиката и танца. Тук сме пътували в света на история и география и сме осъзнали, че да сме българи е гордост. На всички вас предаваме нравствените ценности, добродетелите и любовта към българските традиции. Бъдете силни, ученолюбиви и следвайте мечтите си. Пазете светлите традиции на нашето училище. Почитайте си от дейността на своите учители. Пожелаваме ви да бъдете добри хора, да успявате със знания и умения и навсякъде, където и да се намирате, да сте горди, че сте възпитаници на Свети Климент Охридски. Днес ние продължаваме да творим история, предавайки заветите на нашия патрон, както на големи, така и на малки. Защото знаем, че зрънцето на родолюбието се посява в нас като деца. От крехката розова пъпка разкошен разцъфва цветът. От малката, първата стъпка, започва най-дългият път. От борче разпета се бора, от зрънци пшеничният клас. Растат си големи хора от малки деца като нас. Деца, какво е това училище? Домашни. Мечта. Обич. Смях. Другари. Учение. Игра. Чудо. А какво обичат децата от подготвителна група на госпожа Христина Манова, ще разберем от песента "Обичам".
децата. Тук те разгадават тайните на познанието. Тук науката изгражда своя храм. Тук мечтата на българско дете става реалност. Де България? Питат ли ме да е зората, ме огрява първи път. Питат ли ме да е земята, що най-любя на света. Тамо аз ще отговоря, 10 бели Дунав лей, де от чисто черно море се бунтува и светле. Тамо де се възвишава горда стара планина, де Марица си кушава и сравкиста равнина. България, драга, мила земя, пълно с добрини, земя, що си ме кърмила, моя поклон приеми. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се смее, небето ти безкрайно, как твоите картини миняват се омайно, при всеки поглед, нови, по-нови красоти, тук весели долини, там планини гиганти, земя пълна с цвете, небето с брилянти, отечество любезно, как хубаво си ти. Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, ни велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Високи сини планини, реки и златни равнини, небе по-нежна от куприна, това е моята родина. Обичам те земя голяма, тъй както си обича мама. Тук мила ми е всяка птица и всяка мъничка тревица. Обичам българските думи, що слушам по поля и думи. Обичам хубавите песни и приказките ни чудесни. Когато гледам планините и слушам да шумят реките, в шума на рила и пирина, аз чувам моята родина. Водна страха, бяла спредната къщуха, с вели пил пред, тука майчина миловка, сече най-напред къщи. Вели пил. Тука по слепите стари неведнъж играх, тука с весели другари, скачах и се смях, къщички вратните златни кът, свидени мил и за царските палати не бихте сменил. Родна реч, майна сладка, що звучи навред край мен. Реч на мама и на татка, реч, що мълвя всеки ден. Тя звънчи, когато пея, в радостни игри ехти. Вече приказки на нея, баба тихо ми реди и на книгата унесен. Родна реч ме пак шепти, милва като нежна песен, като утрен звън трепти. Ще ти нарисуваме слънце и море, цвете в градина, куче в чекмедже, за да се почувстваш истинско дете. Събирай смелост да се осмелиш, на крилата на знанието да полетиш. Как усещат живота в училище, ще ви представя децата от групата на госпожа Спасова.
Училище с настояще, изпълнено с предизвикателство. Училище с бъдеще, защото бъдещето расте в него. Празникът на училището е личен празник на всеки от нас. Докосвайки се до него, ние се докосваме до духа и магията на една традиция. Влева в себе си опита на миналото, силата на настоящето и вярата в новаторството на едния ден. Нашето училище разкрива облика на модерното и съвременно училище. Втакава в себе си нишката на добрите практики на тези, които са поставили начало и онези, които продължават да надграждат през годините. Веднъж започнеш да танцуваш, част от теб винаги е в танца. Няма нищо по-ценно от това да се запази това, което един народ е създал от векове. А сега ще видите изпълнение на женска двойка Моника Желева и Джулия Кирова от спортен клуб по спортна акробатика Кирязов.
Уважаеми учители, на днешния празничен ден искам да поднесем уважението си към вас, хората, които с вдъхновение, отговорност и търпение възпитават и изграждат децата на Ямбол, на България. Чрез вашия професионализъм, благородство и всеотдайност, вие давате на младите хора увереността и силата, с които да вървят напред. Всички трудности във времето, през което преминаваме заедно, са предначертани да се бъде духът ни. Нека продължите будителското си дело с любов към учениците, с отговорност към себе си, към родителите, към обществото. Поклон! Поздрав към всички вас от Инеш Александров.
години просветителска традиция под стряхата на училище Свети Климент Охридски, град Ямбол. Честването на всеки юбилей е вълнуващ миг, оставащ завинаги в сърцата. 85 години са достолетна, зряла възраст, повод за равносметка на постигнатите успехи, но и повод за ново светло начало. Детските рисунки на нашите ученици оживяват всички усмивки. Нашето училище е средище на спорт, на наука, на различни постижения, в които се срещат красотата, младостта и таланта. Далечната 1939 година родолюбиви ямболци решават да построят ново училище в града ни, за да сътворят добро бъдеще за своите деца. Началото е поставено. С решение на педагогическия съвет на училището, то се именува на Свети Климент Охридски, който безспорно е един от най-видните средновековни български книжовници. Ученик на светите равноапостоли братя Кирил и Методий, провъзгласен от източно-православната църква за един от 7-те апостоли на България. Църквата е възприела Свети Климент Охридски да се чества на 25 ноември. Това е датата и на нашия патронен празник. И до ден днешен духът на Охридския светец е сред нас. Той ни напътства, укрила ни делата ни. За тези години нашето училище се утвърди като научно, културно, просветно и спортно средище. Зад успехите на нашите ученици стоят усърдието, любовта и упоритостта, сърцата на всички онези стотици директори, заместник директори, учители и педагогически специалисти, които са свързали своя житейски и професионален път с училището. Съдбата на стотици семейства от нашия град е свързана с училище Свети Климент Охридски. И те се гордеят с това. Огромна благодарност дължим на всички тях. Развиваме и продължаваме тяхното дело. Дължим благодарност на всички деца и ученици в училище Свети Климент Охридски, защото те са смисълът и нашата надежда за бъдещето. В тях ние влагаме най-доброто от себе си, за да израснат образовани, добри хора, достойни граждани на България. Празникът на училището е личен празник за всеки от нас. Докосвайки се до него, ние се докосваме до една извечна образователна традиция, която вплита в себе си мъдростта на опита, силата на настоящето и поглед към новаторското бъдеще. Средно училище Свети Климент Охридски е модерно, съвременно училище, в което се развиват блестящите умове на нашите учители и на нашите ученици. Уважаеми колеги, с дълбока почт на днешния патронен празник се обръщам към вас. Хората, които с вдъхновение и любов, отговорност и търпение обучавате, възпитавате и социализирате нашите деца и ученици. Пожелавам ви да сте здрави, да имате дух, сили и воля. Да можете да отговаряте на повика на новото време. Образованието да отговаря на изискванията на живота. Нека бъдат благодатни, спорни и успешни вашите училищни делници. Скъпи ученици, в нашето динамично време образованието и просветата са нещо наистина важно.
защото чрез тях пазим нашата национална българска идентичност. Само с тях можем да се развиваме като съвременни граждани на нашето общество и да се реализираме в обединена Европа. Давайте криле на мечтите си, скъпи ученици, поставяйте си високи цели. Пожелавам ви здраве, много сили и вдъхновение, за да вървите към светлото бъдеще под знака на Средно училище Свети Климент Охридски. Да си пожелаем просперитет и благословено бъдеще. Честит празник! Както казах, достойни хора, достойни успехи, имената са много, но на днешния тържествен педагогически съвет по случай юбилейната годишнина беше обявен за учител на годината господин Христо Крушков. Господин Крушков, се награждава с сребърен плакет с лика на Свети Климент Охридски и грамота, която той днес получи на тържествения педагогически съвет. Господин Крушков е поет в нашето училище на образованието по изобразително изкуство. Наистина изключителни творби, открита изложба, каним всички да я разгледат и да се възхитят, да се радват на творбите на нашите ученици. Честито, господин Крушков! Благодаря, много не очаквах, че се кача тук да допусвам догоре. Успехи имаме много през годината. Всички, не само в изобразителното изкуство, във всички сфери на образованието, но най-вече постиженията да дължат на нашите деца. Ако не са те, няма как да имаме успехи. Те са умни, интелигентни, креативни и се борят за всякакви успехи, за това, че трябва да благодарим и на тях. Благодаря много. Заслужена награда, както казах на един от нашите педагогически съвети, лично за мен всеки един учител, всеки един педагогически специалист заслужава признание, но сега обръщаме поглед към нашето бъдеще, нашите ученици. Попитаха ме, всички ли ще награждаваме? Да, всички. Защото всеки, който е постигнал някакъв успех, всеки, който се е трудил, всеки, който е защитил своето име и името на Средно училище Свети Климент Охридски, заслужава това признание. Ще помоля Ваня и госпожа Христина. Сред нас е госпожа Христина Василева. Това е един от най-младите учители в нашето училище, бивша ученичка. Те ще ми асистират. Грамота във връзка с 85 годишния юбилей на институцията. Педагогическия съвет награждава Иван Колев от 5-ти В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Иван Колев има и още една грамота за участие в Международна олимпиада Кингс през учебната 23-24 година. Грамота за Росица Красимирова Колева от 4-ти В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Росица Колева през учебната 23-24 година има грамота за участие в Международна олимпиада Кингс.
Русица сред нас ли е? Добре да се готви. Това е изненада за родителите, за учениците. Грамота за Ива Росенова Господинова от 4-ти Б клас за участие в финално състезание на Съюза на българските начални учители. Ива също през изминалата учебна година има грамота за участие на Международна олимпиада Кингс. Ива Господинова. Тя е сред участниците. Грамота за Стефан Радославов Илиев от 4-ти Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Стефан има също грамота за участие на Международна олимпиада Кингс през учебната 2023-2024 година. Стефан, сред нас ли е? Грамота за Памира Мехмедова Ямурлова от 4-ти Б клас. Памира. Също така има грамота от Олимпиада Кингс, Международна олимпиада през изминалата учебна година. Грамота за Джули Стоева от 3-ти Б клас за участие в Международна олимпиада Кингс през учебната 23-24 година. Джули Стоева. Следващата награда. Грамота за Димитър Колев от 8-ми А клас за участие в Международна олимпиада Кингс през учебната 23-24 година. Това е един изключително постижение за заслуги в областта на чуждоезиковото обучение. Грамота за Ева Иванова Митева от 4-ти Б клас за участие на Международна олимпиада Кингс през учебната 23-24 година. Ева, заповядай. Грамота за Иван Валентинов Павлов от 5-ти Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Иван. Той има медал, както виждате. И перфектна награда. Честито. Грамота за Евгений Данаилов Йорданов от 5-ти Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. И предмета награда, обърни се с снимка. Грамота за Василка Дойчева Колева от 5-ти Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Предметна награда по решение на педагогическия съвет.
Гълтанова от 5 А клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. И предметна награда грамота за Рая Мишева Янкова от 4 В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. И предметна награда. Грамота за Александра Иво Николова от 4 В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. Грамота за Михаела Маринова Манолова от 5 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. Нека всички да видим учениците, които са заслужили достойни награди. Грамота за Гергана Митева от 5 В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. Гергана Митева ще си получат наградите в утрешния ден. Грамота за Калоян Йорданов от 5 В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Калоян, следващата награда. Нека всички родители и гости да бъдат горди с нашите ученици. Грамота за Никола Колева от 5 В клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Никол, следващата награда, Майя, приписаш. Грамота за Мелиса Жечева за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Мелиса Жечева, може би е сред участниците. Грамота за Мариана Мирославова Милева от 2 А клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Мариана, заповядай. Виждате, те са малки, но вече имат своите постижения. Ето награда. Грамота за Михаил Занасов Султанов от 2 А клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24. Заповядай, Михаил.
Атанасов от 2 А клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Емануел, заповядай. По-смело. Да, ето твоята грамота. Обърни се с снимка и предметна награда. Заповядай. Грамота за Денислава Росенова Господинова от 2 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. По-смело и малко стълби на Денислава. Грамота за Николета Тодорова Георгиева от 2 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Всички са се събежали. Николета. И предметна награда. Грамота за Кадир Севдов Момчилов от 2 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Кадир, честито. Грамота за Николай Руменов Колев от 2 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. Николай, по-смело, честито. Твоята награда. Снимка. Благодаря, Аня. Грамота за Давид Станов Маринов от 2 Б клас за участие на Международна олимпиада Кингс през учебната 23-24 година. Знаете, че тази олимпиада тя е по английски език и се провежда на няколко континента. Грамота за Дебора Панайотова Радоева от 2 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители. И предметна награда. Грамота за Николета Атанасова Симеонова от 2 Б клас за участие на финално състезание на Съюза на българските начални учители през учебната 23-24 година. Заповядайте, Николета. Педагогическия съвет награждава с грамота Михаела Здравкова Колева с приз ученик на годината. Това е индивидуална награда.
ученик в нашето училище с разностранни таланти, много активна. Поздравления! Педагогическия съвет награждава с грамота Пресиян Недялков Динев с приз ученик на годината. Спечели първо място на национална олимпиада, състезания, конкурси, изложби и фестивали. Нашето училище с множество награди. Грамота на Габриела Петрова Димитрова с приз ученик на годината, спечелила второ и трето място. Грамота на Никола Михайлов Димитров, приз ученик на годината, спечелил второ и трето място в различни състезания и конкурси. Сред нас е Никола Димитров Михайлов. Никола Михайлов Димитров. Моля следващата награда. Грамота за Анжела Костадинова Златева, приз ученик на годината, спечелила второ и трето място на различни олимпиади и конкурси. Следващата награда. Грамота за Карина Игоревна Довган, приз ученик на годината, спечелила второ и трето място на различни състезания, конкурси и олимпиади. Карина Довган няма е сред нас, тя може би е участничка. Карина Довган. Да. Грамота за Илияна Христова Спасова. Да. Призове места в областта на науката и технологиите. Тя е много добра спортистка. С първо място следващото състезание. Грамота за Маргарита Люцканова за класиране на областни изяви в календара на Министерството на образованието и науката. Маргарита Люцканова. Грамота за Виктория Иванова Георгиева за спечелено първо, второ и трето място на различни олимпиади и конкурси. Поздравление, Виктория! Ето твоята награда. Грамота за Цветослава Станиславова Златева за спечелено първо, второ и трето място на различни състезания, олимпиади и конкурси. Грамота за Ванеса Пейчева за спечелено първо, второ и трето място на състезания, олимпиади и конкурси. Ванеса Пейчева. Грамота за Рая Мандалиева за спечелено първо, второ и трето място на различни състезания, олимпиади и конкурси. Тя е много добра спортистка. И предметна награда.
Николаева за спечелено първо, второ и трето място на различни олимпиади, състезания и конкурси. Христина Николаева, следващата награда. Грамота за Антония Сотирова за спечелено първо, второ и трето място за различни олимпиади, състезания и конкурси. Следваща награда. Всички тези награди са съгласно статута за морално и материално стимулиране на учениците. Ученик на годината по решение на педагогическия съвет получават и парична награда, която са получили днес. И така, нека да поздравим с аплодисменти всички наши прекрасни ученици, с които сме горди с техните успехи. Нашия концерт продължава. Нашата мила госпожа Ирина Николова се казва тя. Ние много я обичаме и след нея много чичаме. Дава ни задачи трудни и идеи много чудни. Тя е нашата улица, ние нейните дечица. Oh,
Почитаме и славим свети Климента като първопросветител на нашата земя, като светилник на българския народ, като светил на България, като родоначалник на българското училище, на българската просвета и на българската култура. Най-даровит, най-благопремъдър и най-дейни между учениците на светите равноапостолни братя Кирила и Методия. Климент е бил верният страж, неуморен разпространител и чутовен осъществител на техните свещени завети. Работил години наред като народен пастир и учител, създал българското училище и българските народни пастири. Обичал своя български народ и с рядко прозрение се изтрива да го издигне до едно самобитно единство. С полагане от българския народ, здравите основи на осъществяването на свещените завети на първите наши славянобългарски светители, свети равноапостолни братя Кирил и Методия, той даде смисъла, насоката и силата на историческото духовно призвание на българския народ. Създавайки от българския духовно един и силен народ, люлката на нова самобитна духовна култура. Some
Одна тибетская пословица гласит: ребенок без образования, как будто птица без крыльев. Образование ведет нас по пути к успеху. Оно дает нам сил противостоять жизненным вызовам, помогает нам вести себя лучше и дает нам свободу. Я выбрала мою школу имени святого Климента Охридского, потому что верила, что здесь я раскрою свой потенциал не только как ученик, но и как личность. Я знаю, что я на правильном пути. Една тибетска поговорка гласи, че дете без образование е като птица без криле. Образованието ни води по пътя към успеха. То ни дава сили да се борим с предизвикателствата на живота, прави ни по-добри и свободни. Аз избрах средно училище Свети Климент Охридски, защото вярвах, че тук ще развивам своя потенциал, не само като ученик, но и като личност. И знам, че съм на правилния път. Einstein hat gesagt, es gibt zwei Wege, das Leben zu erleben. Der erste, man denkt, es gibt kein Wunder. Der andere, ist alles Wunder. Die Kinder glauben an Wunder. Es ist nicht genug zum Glauben. Man soll hardkräftig arbeiten, nicht abgeben, um sein Wunder zu erfüllen. Ich gehe jeden Tag in meine Schule den Weg des Wunders. Wir danken unseren lieben Lehrern. Sie geben uns Flügel und helfen mir, herrliche Wünsche zu erfüllen. Denn die Welt würde besser und schöner sein, wenn die Leute ihre Taten im Nutzen Menschheit entwickeln. Айнщайн е казал: има два начина да живее живота си. Единият е като мислиш, че няма чудеса, а другият, че всяко нещо е чудо. Децата вярват в чудеса, но само вяра не е достатъчна. Трябва да работиш упорито и да не се отказваш. Всеки ден в моето училище ние вървим по пътя на мечтите. Благодарим ви, скъпи наши учители, че ни давате криле, че ни помагате да създаваме себе си и да сбъдваме желанията на сърцата ни, защото светът би бил по-добър и по-светъл, ако хората развиваха своите дарби и потенциал. Traditions present those values, beliefs, and customs which are passed down from generation to generation. They are a huge part of our country. They ensure a safe way through life changes. It's essential for my school to find the talent and to develop it, to give opportunities to every child to create themselves and do what they love. At my school, we invent, learn, and make friends, and develop the sense of belonging, and using the wisdom and experience of many generations behind, we can proudly say that we still keep the cords of our patron, Kliment Охридски. We walk on the path of knowledge, and we take education which allows us not only to change ourselves, but the whole world around us as well. Традициите представляват онези ценности, които се предават от поколение на поколение. Те са в основата на идентичността на една държава, те осигуряват чувство на стабилност по пътя на промени. Традиция е моето училище да развива таланта, да дава възможност на всяко дете да търси себе си и да прави това, което обича. Моето училище ние творим, учим се, създаваме приятелства, развиваме чувство на принадлежност и като използваме мъдростта и опита на много поколения, вече 85 години гордо можем да заявим, че пазим завета на Климент Охридски, вървим по пътя на знанието и получаваме образование, което ни дава шанс да променим не само себе си, но и света около нас.
Песните, посестрими на Бога, на добро и зло. Песните, вселена са те, без начало и без край. И когото омаят, омаяват го завинаги. Ще чуете представители на музикален алгоритъм самоводител Веска Москова. Nos ganamos,
мелодии на народни песни. Виждаме невидимите сега хора и ръчници. Претворяването на българското народно творчество на сцената отдавна е традиция в училище Свети Климент Охридски. Традиция утвърдена от хореографските паралелки с един от първите ръководители, господин Румен Тодоров. Поздрав от танцов състав Румбана при Народно училище Съгласие. Защото сме проливали кръвта си с песен, защото сме надпявали смърт. Да каже ли сега земя, прамайко, защо и бъдни ден видя? България пътува към звездите с танците на своите деца.